Да. Сега, на мен се пада така да поглеждам към света днес, да отварям България към международните теми. Почти една трета от германците са останали без спестявания, според резултатите от ново проучване, въпреки че гражданите на Федералната република са известни като дисциплиниран и пестелив народ. Само на инфлацията ли се дължи създадената ситуация или има и други фактори, предава кореспондентът ни в Германия Натали Пашева. Здравейте! Високите цени на хранителните продукти и електроенергията доведоха до финансови неволи за много германци. В проучване, проведено от Института за изследване на общественото мнение Ipsos, около 30% от анкетираните германци заявяват, че нямат спестени пари, като причина всеки осми изтъква високите цени. И въпреки това, според проучването, не инфлацията е основната причина. Според анкетираните без спестявания, 57% заявяват, че не печелят достатъчно, за да успеят да пестят. Половината от анкетираните пестят предимно от ежедневните си нужди и от дрехи. Участвалите в проучването също искат да намалят разходите си за гастрономия и развлекателни дейности в бъдеще. Знак, който със сигурност се приема с притеснение от секторите, които пострадаха сериозно по време на локдауните, свързани с разпространението на коронавируса. И все пак, ако погледнем към цените на хранителните продукти, преди предстоящите празници става ясно, че трапезата в Германия ще е значително по-скъпа тази година. Въпреки че инфлацията леко спадна за ноември, тя е 10%. Сред най-поскъпналите продукти се нареждат олиото. Тук се обръщам към Боби Лазаров. Знам, че трябва да е в студиото и се интересува от развитието на олиото на германския пазар. Поскъпнали са като цяло и мазините, млечните продукти, яйцата, хляба и зърнените продукти, както и зеленчуците. Отоплението също поскъпнал се заедно.